И здравейте хора, аз съм Петър, това до мен е Лота Ваник. Кажи нещо бе. И днес решихме да снимаме в един сървър. Той не е премиум, да ви кажа само за версиите. Ами е като обикновените сървъри. Ние в момента не знам защо, но се е бъгнал PvP-то и като отидем и можем да излезем и ние сега излязахме на повърхността и изгледа, че така е. Да. Отиди в PvP-то да им покажем. Днес за първи път ще снимаме в този сървър. Ще направим поредица. Така поне искаше Лота Ваник. Аз съм искал. Помощ, че умрам. Че аз умрам. И както вече в момента се стъмни и ще ни избият мобовете. Аз нямам лук. Как имаш лук? Ами напиши кит. Чакай. Мамо. Да. Както вече той буквално. Мамо. Значи TNT-то се подплава само с стрела. Чакай, Мирко, стреляй! Стреляйте, Петър! Майко. Добре хора, това е нещо експлозивно. Направо. Вау. Това вече е. Да, хора, както вече това си басейн набрал. Хайде да тръгнем малко. Да избивам мобовете. Сървър е за 1.8, защото някои от вас понякога се чуят за коя версия е. Да заобщиш, защото да ви се чуете. Опс. Да, се. Майко, чакай, че му помогна. Значи, помощ, аз ги пъля. Преди бях по-точен с това лъкма. Спайдермен! Добре, помогнах ти колкото мога. Имаш ли айрон? Не. Кажи, гаш снимаш. Така. Колко клипа ще снимаш на ден? Ами може да правим по... Може тази поредица да е поне с 23 епизода. Да, както виждате хора, това е главата на слайм. Аз сега сложа главата на зомби. Това навика на War Build Battle. Другия път ще снимам на него, обещавам ви. Може като свършим поредицата. О, глава на Крипър. Да, хора, и трябва да справим тук къща. Всъщност може да живеем усел. Моля ви се, ако влезете, не казвайте на админите. Защото това ще стане много лошо. Да, спри да покажем защо. Ако обичаш, мръдни са целият ос. Защото, виждате, това е на супер плосък и на 3 блокчета е бедрок. Да, ще едно сме на дъното на земята. Добре, вау, изведнъж, въпреки че ми лаги, не знам дали ви виждате, че ми лаги, но просто... Синяки! Да, той започна да строи къща. 5 стака дървени. Всъщност и аз го започна да живеем в някое село. Аз тръгвам. Аз ако му да го чупим. Не, няма. Ти го щупи, пък аз ще намира. Да, живеем в старото село. Дед оцелявахме. Сега няма да се вършим. Добре. Така. Фак. Добре. Не знам за... О, намерих село. Някой ти писа. Ти ми прати покана. Ай, приемне. И аз намерих село, но той е старото. Да, да ви кажа, че Тос е намерил село с диаманти вътре в него и Тос тъпчето. Аз съм тъпчо, тъпи админ нещо е направил. Как админ ще разберат така?
Где си? Ще кажа с Богом. Чакайте само да видя чест. Добре, телепортвай се, бе. Приема. Така. О, Аре, бе! Дихните в часа. О! Помислихте за Крипо. Да. Тия са някъде много реалистични глави. Малко. Понякога, като сложиш глава и той ти излиза и костюма. Не, само на теб ти е бъгнало. О, може! Да изберем в коя къща да живеем. Бих избрал в замъка. Мамо, добре, да... Не, няма да живеем в замъка, в някоя къща. Защото тя е по... голяма... Мамо, чак помогли ми за тия зомбита, бе. Мамо, тук има най-много... Мамо, хюп, мамо, хюп! О! Е, това вече се спорва на битка. Мамо, я! Кино мадафака. Мамо, за малко от нас. Добре, ела, че покажа в коя къща ще живеем. И в всеки епизод... Стани ме! Колко от зомбитата храна имаш? 20. Дай си го. 38 за един емералд. Вау! Дай го. На. Ме да го, нали? Да, ма не стигна. Добре, хора, сега ще гледате. Нещо много интересно. О, ще ме убият. Гледайте сега. Първото убиване на Ендърман по най-якия начин. What? О, не, че той Ендърман си губи времето. Казвам ти, си губи времето. 38. О, но... Вау, човек, умрях. Ама не ми взема етемите. Взели ги. Ти как умря, бе? Ами Ендърмана така силно мъдър ще ме изби. Чакай, взел си ми нещо. Мишка! Много ти благодаря. Мам, много. Кажи, какво съм ти взел? Вау, да, хора, е това е да ме видите с моята глава. Искаш ли моята глава? Може. На. На. О, те. По-хубава размяна. На, още една имам. О, братът ми близнак. О, зомбита. Добре. Момчета. И, о, Идваш ли да си оправим къщата? Мамо! Не, тук няма да живеем. Тук е пас. Тук съм пас. Оле! Да, тогава обирай всичко. О, не, чек, лагна. О. Не лакна. Добре, ела. Значи тук ще живеем. Тук е тази къща. Да, тук ще живеем. Така. 37 за един минут. 39 за един минут. Вау! 22 кола за това, че... Да, ясно. Не! Хора, Стани бе! Къде си? аз го казвам почти на всички. Знаете, че малко, не знам, скоро ли ще е. Не, няма да е скоро, но ще снимам на Леки Блок мода. Мисля, че всички го знаете. И просто ще е забавно и така. Чай, къде си? Чупа тук някакъв басейн. Да, той манечен направо по басейните. Така. Еми, ела при мен бързо. Чакай, прямо го по-хубаво. Бързо, бе. Бързо. Добре, хора, Тук е. мисля това да бъде от нас. Ами, абонирайте се за мен, лякайте.